Така, хора, ето я втората игра започнахме. Лучо дойде, беше до някъде. Томи е един от... Къв Томи? Про! Добре, помислих си, че е ветеран, про как ще направи това. Добре, това е про. Едва му са про спече. Но може да врата, между другото. Еми, не си казах ли къде? Ай, на врата съм вече. Не, бата, тя верно си прота. Ако им карам гол, ще ми признаеш ли? Да. Окей. Хора, не знам дали за вас са прота, но за мен не са. Как на мен е което? О, не! Топката идва към мене! О, не! Браво! Добре, ще се... О, да! Так, демет. Има към тебе, иди дай! Епик сейф, what the fuck? И отключих постижение Riders Block. Не, но... Има! Не няколко си от 18. Еми, Юрубе, не дам жален скочи. Еми... Чак са. Нещо ми стана. Еми, Юрубе, че те ще има никакъв имънти. Не скачи, нека не прави. Има лучо, айде, добре, ти застани на врата сега. Ти застани. Окей, отиваме. Опа, пропуснах я, извини му. Блин. Как ты его? Ще ме признаеш ли? Ти казаш, че ще ме признаваш, сори. Добре. Айде, дай си. Напред или на врата съм? Напред. Един от малкото хора, които са в дивизия 2, не бъдат по-голяма. Що? По-голяма от дивизия 2. Еми не виждаш ли, че има прота и даже и ветерани, които не са толкова. То сейвна. О, ще вкараме ли? Ео, някой не беше това. При мен е роб, мен ми е робето. Аз ли? Не, всичко. Тъмек от мене. О, мъг, аз имам пинк, колкото лъчо хора. Лекнете клипа за това, никога не съм имал по-малко или колкото пинк.
Моите моят пинк е много добър. Моля ви, лайкнете клипа, ако ви хареса. И не забравяйте да се абонирате. И за мене! И за него, да, канала му ще го има в описанието. Ще бъде хубаво и той по-често да снима. Всъщност, почва ти ние, нали, някакъв нов канал ще ще справиш. А, да. Значи, ако си направи новия канал, докато съм качил клипа, ще го има в описанието. Новия. Не, пардон, и двамата. А? Ако искаш, Лучо, помниш ли си ония канал Лучо ХПБ CSGO and More? Ми да ги дам. Защото там имаш 3 абоната. 2 или 3. Така че... Опа. Така че можеш там да започнеш. Това да е... Върни двамата. Супер! Ами, не знам. Може. 20 км в час. Много много. Оня го избута. Не! Не! Румен, ти ти! Хора, виждате, ако бяха вкарали гол с лекота, щеше да ми изнесе вината на... Щеше да кажеш, че аз съм виновен. Ти тръгна да казваш, Румене, ти си. Румен, ти ти... А, не чак така. Румен, ако печелим матча, ти ще бъдеш MVP. Не така чак така. Добре. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пред, напред, напред. Напред, окей. Чакай, много се гидна. Много летам, много лета нещо. Все пак про и про. Ти си играят като про и про. Добре, хора. Две загуби отново. То как се върти така, бе? Перфект дивизия, две. Перфект две дивизия, но... Аз съм проспекта на дивизията едно. Добре, хора, това ще бъде от клипа. Абонирайте се, лайкнете клипа, ако ви е харесал. Напишете по един коментар, споделете с приятели. И до скоро!